Същност и принципи на онлайн търговията. Електронната търговия или е-търговия включва всякакви продажби на стоки и услуги през интернет. След търговията бизнесите продават продукти и предоставят услуги онлайн, използвайки уебсайтове, електронни магазини и маркетплейс платформи. Видове електронна търговия. Бизнес към бизнес, когато фирмите продават на други фирми. Бизнес към потребител. Фирмите продават директно на крайните клиенти. Потребител към потребител. Крайни клиенти продават един на друг чрез маркетплейс платформи. Потребител към бизнес, крайни клиенти предоставят услуги на фирми. Бизнес към администрация, бизнесите предлагат стоки и услуги на публичната администрация. Потребител към администрация. Потребители предлагат услуги на административни структури. Възможности и мащабируемост на електронната търговия. Е-търговията отваря врати за национални и глобални продажби. Както на едро, така и на дребно. Тя предлага огромен избор за клиентите. Намалява разходите за инфраструктура и позволява на бизнеса да се мащабира според трафика и заявките. Next Basket – твоята платформа за онлайн магазин.